мъже в момента. А вие като един истински мъж, бивш спортист и успешен борец, човек поставил рекордни по лицеви опори, сте единственото спасение на България в битката за Третата световна война. Моля, явете се незабавно българската ни армия. С уважение, главен генерал на България, генералов. Иване! Пресвета Дево, защо на мен се случват такива неща? Ау, Иване! Много ще ме липсваш, какво ще правя без тебе, Иване? Спокойно! Нали до вечера ще се прибираме, няма страшно. До вечера ли? Къде ще прибереш? Ще се прибираме, няма къде да спа иначе. Къде ще спа? Как така, къде ще спиш? В казармата няма ли легла? Легла? Не, няма. Няма легла. Къде да има легла? Няма, то те себе деца го направиха да е по-модерно такова, нали? Да може да се прибираш, за да са спокойни жени, деца и всичко. Иначе вътре е много хубаво така. Направили са си го, има си спа център има и понеже има толкова много, нали, удобства, масажи и няма място за легла. Къде е това нещо? Кое? Базата къде е? В Габър. В село Габър. Да. Иване, в Габър няма казарма. Няма, ама има. Как да няма? Има, тя е под прикритие, Спаски. Те, ако всички знаеха за тая казарма, да ти военните, смисъл, сещаш се, те първо ние ще да гръмнат. Ай сега сме се обясняли сега, защото трябва да ходя. Искаш сега заради тебе да загубим войната? Не, в никакъв случай, Иване, не. Значи тръгвам аз. Сега ще отида и ще кажа на цялата казарма, че заради тебе, дето са обяснявали, да ти сиди сега такова едно огризение, ако загубим да знаеш за кой е. Не, Иване, не, отивай. Отивам, пожелай ми успех тогава. Успех, Иване. Ох, ще отида да се